Здравейте! Това е първото време да играем Майнкрафт. Нека да започваме. Ще създавам свят и нека да започваме. Ще отида към Peaceful, за да може нищо да не се случи. Добре, време да започваме и всичко да е невероятно. Добре, не съм играл Майнкрафт от много време. Но съм предпочитал. Добре, тук спокойно. Да се майнвам лудът. Тук. После това. Така. Тук трябва... Сега тук. Добре. Нека да махаме тези дървета. Другото нещо е да си направя всичко каквото трябва. Добре, има... Да. Добре, хайде. Време да тръгваме. Изглежда, че съм разбрал нещо. Само като съм тук, не означава... О, вижте! Копър! Добре, нека да си крафтаме крафтинг тейбъл. Цялото. Добре, взимаме това. И така взимаме стиковете. Да. Сега сме готови. Сега е време да вземем столна. За да си направим тук имаме вид пикакс. Сега тук съм готов. Сега не това. Абе не бе, защо? Добре, готово. Айде, писа ми нещата не ми трябват. Сега нека да почваме. Добре, първите 3. Сега нека да си крафтаме нещата. Да. Сега нека подаме всичко да си изправя. Тук трябва да се разхождам и ще всичко да веде. О, кров! Това ще ми потреба за всичко, което ми потреба, да си го взема. Така. Добре. Да. Това е невероятно. Нека да снимавам. Добре, изглежда се сме готови. О, крава! Сега ще се направя тей. Добре. Изчезна. Като гледал съм взел поне храна. Сега има храна. Нека да си продължавам да си направя стол. Добре, събрал съм. И най-тихото видео. Изглежда се... Понеже нямам истинския Майнкрафт, не знам какво имам. Но нищо. Така, падах това. И сега е добре. Сега си слагам децата ето тук и да почваме. Сега чакаме. Добре. Гъс се свършихме. Да го махаме. И нека да почваме да си правим нещата. Хайде, като си взимаме нещата. О, чакай, нека да си правя нещата. Така. Добре. Тук
не ми е наред. Добре, това почва да ви става доста трудно. О, добре, готово. Сега, нека просто да се ставя нещата така и да почвам да сепям дърва. Добре. Изглежда се всичко е невероятно. Ох, всъщност. Все отнеме време. Добре. Добре. Всичко е окей. Добре, става дост. Изглежда се няма друг избор, окей да пътувам. Утре какво трябва? Трябва да крафтам лодка. Добре. Нека да се спесваме нещата. Да си ги взимаме. И това е. Какво? Само да се размисля това какво се прави. О, сега се крафтат в... Така. Добре. Чао. Се те крафта следващия път. И сега топваме. Добре. Изхарчи си всичко и сега е време да отидем с лодката ни към мястото, което си върши. Момент. Искам това прасе да изчезне. Добре. Няма я. О, крава. Искам кравата да изчезне. Добре. След се и овцата и кравата. Ги няма. Добре. Нека по-добре да си фащам работата и да напускам. Водна бомба! Водна бомба! Добре. Добре. Хайде. С Богом! Свят! Напускам! О! Изглежда се добре и тесто. Има ли нещо? Кое? Тапана. Просто ти си деца са доста. Оде! Здравам! Водата! Нямам кислород. Абе, защо? Трябва ми нещо. Добре. Пак. Хайде пак. Добре. Взимам това. И почва да бягам. Добре. Сега трябва да се намеря къде е лодката ми. Айде я! Хайде, искам да поплувам. Аз съм вече далеч. Чао! Минаха 2 минути и още няма никакво местенце да си почина. Сега ще бъде дълго пътуване с лодка. Аз съм намерил нещо. Чао. Ще отнеме време. Това е хвана. Добре. Аз съм излезал от водата и съм вече на свободно място. Добре, всичко е свършено тук. Вълцата. Вълк. Какво беше? Да. Вълк. Така, тук има
доста малки. Доста е невероятно. Тук е пълно с тях. Окей, нека да си дам spawn point. Да. Да. Spawn. Да. Не. Spawn point. Да. Цяо, spawn point преди съм. И здравей, нов. Минус 546,71, минус 113. Ето тук си идея. Сега, време да се скрие. Така, сега ми потреба това. Абе, не бе, как? Като вятър е. Сега тука. За втора част ще се върна. И да, това беше. Изглежда, че втора част идва. Тъйте, останете с новотикации и ще се видим във втора част утре. Знаете, че се аплодва Майнкрафт и Goat Simulator и после Майнкрафт в всеки петък, събота и неделя. В понеделник до четвъртък няма да аплодвам, ще аплодвам в Goat Simulator. Но да, ще бъдат новите серии. И Brawl Stars идва скоро, и други. Каза чао тази крава. Да, чао. И това е. И може да следите се една седмица. Чао!